много близо минава до той. Давай, до ония пън. Мама ти да има. Не бе, трябва и така от той да я фаниш, от виража. Дай сега назад. Ай, газ. Газ, газ, газ. И майка и шейба. Дай, ур. Гледай, ама. Ули да гото. Тука направо попразорахме, че пътя. О, леко, леко реката, брат. Ули тук пъсах.